На 5 ноември 2009 година 5 неправителствени организации на хора с увреждания проведоха своя поход на свободата в София. На 5 ноември те връчиха на председателя на българския парламент, госпожа Цецка Цачева, проект за закон за лична помощ. Закон, написан от тях самите, който ако бъде приет, значително ще промени живота им. Искам да правя това, което на мен ми харесва. Всичко останало. Обичам да ходя на риболов, обичам да ходя на футболмачове. Знаем средата, който ми е достъпна. На мен ми трябва асистент, който да ми помага, за да преодолявам. На 5 май 2010, 6 месеца по-късно, на Европейския ден за протест на хората с увреждания, същите активисти за човешки права отново призовават депутатите да приемат закон за личната помощ. Протестът им отново е конструктивен, с конкретни предложения и готовност за дебат. Абсолютно сте прави, нали, че вие трябва да имате изборен асистент. Това, което казвате, този личен или социален асистент, да можете да го ползвате, когато вие прецените. Тези хора знаят защо искат закон и защо точно закон за лична помощ. Те са опитали живот с лична помощ и той е по-качествен и по-пълноценен. Той е живот, който им дава възможност да избират къде, с кого и как, като всички останали граждани. Знае, че иска да пие кафе, а не чай. Или бира, не вода. Така че вашия закон го дадахме в Министерството на труда и социалната политика. Да чуем тяхното мнение. Финансите също. Ами аз искам да управлявам собствения си. Днес приемането на такъв закон е единственото им искане. Вярват в него и са готови да го отстояват до края.